Днеска ще снимаме едни портрети на пътят на любовта. Така ще му викаме вече на околовръстното, понеже всеки ден има нова честитка за на някой рождения ден, някой иска да се събере с някой и трябва задължително на някой така пешеходен надлез да фанеме да си честитиме и да напишеме много те харесвам. Даже по някой път не пишат кой, просто много те харесвам и по почерка е така на чершафа, дето е скъсал от тях и вече няма да ползва, трябва да се сетиш за кого е, че е за теб и това честит рожден ден мога да седи в рамките на един месец. Това, което ще правим с Аделчето, е да влеземе първо в борба с метеорологичните условия на най-гадното слънце в най-гадния затворен мост, дето може да си представим на околовръстното, понеже не сме го ползвали като локация до сега, потенциално би трябвало да е хубаво. Какъв е стила за днеска? Италиански. Италиански бил стил. Щеше ли да е по-добре да направим отварящия кадър тук, а не преди това в колата? Най-вероятно да. Обаче въпреки това ще остава ония, защото не ми се занимава пак да се обяснявам за същите неща, така че ще си го гледате онова от колата. Днескашната честитка дори не е на въодушевен човек, ами на анимационен герой и то не конкретен. Въпреки това, останалата част от този надлез в действителност изглежда доста добре и тази светлина не е никак лоша. Аз бях много скептично настроен за това, че ще бъде гадно. Другото, към което съм скептично настроен, е, че в момента има фокус на нас. Ще го разберем в последствие. На този етап единственото, дето си мисля, е, че можем да кажем на черното бяло, ама няма да е правилно. Не съм очаквал, че ще построят толкова хубаво нещо в София, което да е толкова малко употребявано. Буквално това е сигурно най-издържаната архитектурна постройка за обществено ползване, която никой не ползва. Или не знам, ако ползва някой, сигурно са броени хора на ден, защото ние сме тук от примерно половин час и не сме видели един човек. Имам чувство към момента, че живота ни се движи от TikTok и Pinterest, защото буквално всеки един снимки, които сме направили до тук, аре не всеки един. Но по-голямата част от снимките, които сме правили до сега, в действителност Адела търсиш на нещо в TikTok, излизащо и е такава: ей, дай да отидем на тая локация, дай да отидем на една локация да направим нещо, просто отиваме и те стават. Или не стават, зависи. Нямам нито един филтър, дето да ми е по мярка. Днескашните снимки ще бъдат направени, както казахме, с 28-200. Това се води супер зум обектив, който не е предназначен генерално за портрети, но в същото време е предназначен за абсолютно всичко. Това звучи малко като нещо, дето е казал Божинката. Основната идея е, че имаш един обектив за абсолютно всичко. Първите кадри, които ще направим днес, ако мога така да ги нарека, ще бъдат в тъмната половина. Острата светлина не предразполага да покажеш лицето по един красив начин, обикновено. Освен ако знаеш какво правиш. Аз примерно не знам какво правя, по този повод си ползвам тъпата светлина, ако мога така да го нарека. Та ще ползваме тъмната половина за първите кадри и след това ще се преместим от другата страна на моста. Трябва да спра да си дърпам телефона от устата, понеже със сигурност ще има проблем после с звучаването, ама ще се псувам себе си. И сега въпросът е къде да го оставя, че да се чува. Това, дето го казах, че няма достатъчна ширина при 28 мм, си личи супер много тук, понеже това, което виждам със собственото си зрение, не имам чувството, а при всички положения е по-широко от това, дето вижда камерата в момента. И то драматичен ефект, който е възможно да се постигне на база това, дето имаме като архитектурни дадености в момента, не може да бъде използван с 28 мм. Трябва ти при всички положения нещо под 24 или 24, защото от 20 надолу вече почваш много да кривиш тялото и ще изглежда се едно крака и е 48 номер, главата и ще стане много издължена в някакви ситуации. Така че 24 мм биха били много по-добре употребени в тази ситуация, обаче на база на личното и това какво имаш като пакет тук цялостно, смятам, че си заслужава този компромис, ако мога така да го нарека. Опитвам се да му търся някакви кусури, обаче факта, че можеш да избуташ до 200 мм и в действителност блендата не му е чак толкова тъмна. 5 и 6 е максималното отворено. Да сега ще видите общо взето какво прави на 200 мм въпрос ли. Абе, Адела, ти знаеш, че в другата посока май е по-готино. И естествено, всеки път като застана от тая страна, раницата ми е от другата и обратното и днес съм направил 300 крачки само да се сменим позицията. Това, което ми прави впечатление обаче е, че при 200 мм е много зле фокуса. 7 от 10 снимки имат желание да фокусират отзад полето вместо Адела. Това не мога да го намеря за нормално, имайки предвид, че имаме някаква дистанция двамата от сорта на 15 метра. Камерата има желание и си е харесала отзад полето. Субекта, който е срещу нея и се движи, няма абсолютно никакво значение, важно отзад полето. Това е доста странно. Температурата днес е абсурдна. 36 градуса.
Да. В 4,20. Няма никакви проблеми. Не знам доколко се е записало предишното нещо, Адела само ми вика, почва да ми се разтъпя лицето. В крайна сметка прибягахме до външната светкаичка, понеже много свикнах с нея и разликата между това какво получаваш с и без светкаица от земята до небето и нещо, дето имам да кажа, няма абсолютно никакво значение какъв обектив си купите, просто задължително си замете една такава светкавичка. Да, смятам, че стана сравнително сполучливо. Свалихме по 1 кило тук на тия снимки. Да се абонирате и го харесате. Помислих си, че дай 5. А то е... Кой си тръгва така?